ти подарявам този златен залез. Аз пък ти подарявам полета на тази чайка. Ами аз пък ти подарявам... Подарявам ти... Свършиха ти идеите за това лято? Близо ти предлага най-богатия пакет от 130 телевизионни програми, избор от 16 HD канала, интернет 50 мегабита и домашен телефон само за 9,90 на месец.